Най-добрата музика на 90-те години. Традициите не са това, което бяха. Скъпи приятели, днес в Ах този фолк ни гостуват певци, които са ни познати от фолклора и от поп-музиката. А това са Таня Боева, Диана, Русица Кирилова и Луна, Фанка Койнарова. Останете с нас! Нямам вече сили за тъга, сърцето ми е толкова ранено от омраза и лъжи. Разтопен блести снега в моите очи. Не дей да казваш нищо, замълчи. Омръзна ми от ревност и тревога. Друг до днес така не съм обичала, но и с теб не мога. Тръгвам си аз, чакаме дълъг път, каквото и че свърши любовта. Все някой ден ще срещна топлина, защото Бог е с мен, с мен и песента. Няма вече връщане назад. Всичко поведнъж е в този грешен свят. Не питай дали ме боли, защо в очите вали. Прости, казваш ми ти. Тръгвам си аз, чакаме дълъг път, каквото и че свърши любовта. Все някой ден ще срещна топлина, защото Бог е с мен и песента. А сега ми е особено приятно да представя Диана, която е ученичка на Ангел Заберски. Диана, той е бил също и мой преподавател. Ти как реши да направиш този скок от едното към другото? Ами аз, може би така до някъде историята ми, както и на Таня. Започнах да пея поп-музика. Това ми беше мечта, нали, от малка да стана певица. Успях да продуцирам първият си самостоятелен албум, който сама продуцирах. И така късметът ми се появи в предаването Хит минус 1. И тук искам да спомена и да благодаря, че Роси е до мен. И да й благодаря, защото до известна степен дължа известността на нея. Тъй като се явих тогава с нейна песен "Най-добрата дума", която и до ден днешен, нали, се гледа по телевизиите. Тя на Мария Нейкова. На Мария Нейкова, да. Как преминах към поп-фолка? Ами, след като не можаха да ме оценят с тези песни, които направих в областта на поп-музиката, видях, че е комерциален стил поп-фолка и затова преминах. И много се радвам, че, нали, имам тази публика, за която съм мечтала винаги цял живот. Тези почитатели, които не успях да имам с поп-музиката. И също искам да благодаря не на последно място и на моят учител Ангел Заберски, на който дължа всичко. А той как реагира?
Ами положително, определено положително. Той много се радва за моите успехи, защото вижда как вървят нещата и много добре ме разбира, защо съм преминала към поп-фолк.